Здравейте, днес съм в град Плевен до училище Иван Вазов и ще ви покажа един тристаен или многостаен апартамент, зависимо от как го разгледате. 106 квадратни метра. Тук продаваме локацията. Не състоянието на жилището, тук продаваме локацията. Училище Иван Вазов е място, което най-много се търси със сигурност в цял град Плевен. Апартамента, както виждате, си е за ремонт, но пък има доста възможности за преустройство. Микрофона е пуснат, нали? Добре. Тук си имате място за голям двукрилен гардероб, в който си съберете всички неща и смятам, че жилището е доста подходящо за семейно. С две или с повече деца, ако сте, сигурно ще имате достатъчно място. Това си е старото тухлено строителство, което сами виждате какъв е обема на стаите. Естествено, абсолютно всичко трябва да се изхвърли, обаче пък подовата настилка си е естествен дъбов паркет, мисля, който ако си го изциклите, си го реновирате, сигурно ще ви върши работа. Коридорчето е достатъчно голямо, на буквата Г е и много интересно, елате видите банята. Насякъде има прозорци, включително и в коридор. Къде сте виждали апартамент с прозорци в коридор? За първи път ми се случва със сигурност. И банята, интересното е, че като сте в банята, си имате също прозорче. Ако си ползвате тук нещо, да си гледате през прозореца. Със сигурност ще ви действа успокоително. Кажете ми кой друг семейен апартамент предлага такава екстра. Прозорец в тоалетната към холчето. Да. Холчето смятам, че е доста прилично като размери. Може да си го обособите по различни места. За съжаление, крушката не работи. Това е терасата, но сега ще излезем на терасата от кухнята. И тук вече си е трапезарията. Можете да си усвоите част от терасата и да си я направите по-широка. Аз така бих си го направил, защото имате предостатъчно тераса. Елата видите и гледката от терасата. Ето е гледката, точно срещу училище Иван Вазов. Ако имате деца, преспокойно отиват на училище, пресичат. Ето там е детската градина. Изобщо това е едно перфектно семейно жилище с перфектна локация за град Плевен. На третия етаж е тухлена сграда, 106 квадратни метра. За ремонт ще си го направите по начина, който вие искате. Ако се интересувате от това жилище, последвайте ни чрез телефонния номер, който е тук, или ни пишете в коментарите. Успех!